Това ден продължава. Генерал Димо Гиуров е тук при мен, бивш директор на Националната разузнавателна служба. Здравейте, генерал. Здравейте. Гиуров, радвам се да ви видя. Отдавна не сте ни гостували. Много теми се събрали така на масата, своеобразно на нашата маса тук да обсъдим с вас. Но да започнем с един коментар за това, което отразяваме през последните 4-5 дни от Стара Загора. Редица са вече така, случаите на насилие, над жени в случая говорим. Всичко тръгна от 18-годишната Дебора, обезобразена, нарязана с макетно ножче, обръсната глава, счупен нос, мозъчно сътресение, имаме задържана е накрая. И някъде там отново влязохме в дискусията, имаме ли проблем с закона или не. Депутатите се втурнаха поради обществения натиск, навярно, да прекъсват ваканцията си. Днес заседава правна комисия с предложения за промени. В понеделник е извънредното заседание. Каква е вашата равносметка? Общо, така като погледнете картината. Безспорно, тази случка е ужасна, но тя в никакъв случай не е повод за такива пожарникарски действия, каквито наблюдаваме от страна на политиците, защото аз си мисля, че те предприемат най-неправилните действия, които може което и да е политическа сила да предприеме. Не се правят такива пожарникарски промени в наказателния кодекс, особено в наказателния кодекс, необмислени на парче. Аз няма да коментирам самия законопроект, в който има, според мен, доста слабости. Но най-малкото, когато посягаш на промени в едно или друго наказание, трябва да си даваш сметката, че променеш системата на наказанието, променеш баланса на наказанията. Ето сега чувам, че част от мерките не им харесвали. Пробацията, например, трябвало да отпадне в такива случаи. Защо? Това показва непознаване на правната теория, непознаване на практиката. Пробационните мерки са много по-добри възпитателни мерки, отколкото условното наказание. Разсъждавам на думите ви и се опитвам да намеря аналогия с това, което наблюдавахме в Стара Загора. Всъщност задържания, на когото е повдигнато обвинение за това, че е извършил всичко това над 18-годишното момиче, е бил на финала на своята пробация. Обаче той посяга и прави следващо престъпление. В този смисъл можем ли да правим връзка доколко ефективна е тази пробация, това наказание? При все, че... Не пробацията е неефективна. Неефективен е служителя, който осъществява пробацията. Защо? Ако аз ви дам... Една супермодерна штурмова пушка и вие с нея не улучите нищо, значи ли, че трябва да я хвърлим на буклука? Не, просто трябва да ви пратим на курс по стрелба. Случай е същия. Пробацията е много по-добра възпитателна мярка поради предполагаемия контакт между пробационния служител и лицето, което изтърпява пробация. Той е под един постоянен контрол. Какво предполага този контакт? Да го разкажем. Контакт от всякаква гледна точка. Не е само това, което в обществеността е известното. Нали? Той да ходи на определен период от време да се подписва. Не е само това. В нашата представа, между другото, хайде да не категоризирам, но първото, което на човек му хрумва, или поне на мен, което ми хрумва, е, че пробацията означава, че ти отиваш там. Така е, но освен това се предполага един близък контакт с този служител, който наблюдава поведението на лицето, интересува се от това, с какво се занимава, в каква среда е, работи ли, не работи ли и всичко останало. Докато при условното наказание налагаме наказанието и до там. Никой не го поглежда това лице от повече. Нещо повече. Аз като гледам как напоследък народните събрания са обладани от популизъм, няма да се изненадам, ако сега при обсъждането на този законопроект депутатите кажат, че и основното наказание в този случай не е удачно. Да, и всички подобни лица, извършили подобни деяния, да лежат ефективно в затвора. Не се прави така. Още повече, че това действие на народните представители няма да има никакво отношение към конкретното събитие и няма да повлияе по никакъв начин върху наказването на това лице от Стара Загора. Къде е проблема тогава? Това се чуди и аз и сутринта отново си задавах този въпрос, слушайки живото включване на колегата Георги Манев от Стара Загора. В Здравей България обаче живо включване с една друга дама, която е психически тормозена, с физически травми е била след побой, мозъчни сътресения, какви ли не отоци на главата и така нататък, и така нататък, отвлечена, освен това.
Една година, в рамките на една година, тя е подавала жалби почти всяка седмица, обаче никакви мерки не са предприети. Този човек, извършител, е бил задържан за кратко, бил е пуснат после и така си е на свобода в момента. И тя всяка седмица подава жалби, обаче отсреща мерки, казва тя, няма. Не е въпрос на законодателство, въпрос на субективния фактор. Субективният фактор на кого? Този, който е правоохранителното лице? Не знам какъв е конкретния казус и затова не е никак добре да обсъждаме висящи дела, производства, хипотези, свързани с конкретни казуси. За съжаление, трябва да си дадем сметка, че нито полицията, нито прокуратурата си вършат адекватно работата в подобни ситуации. И случаят от Стара Загора е конкретното доказателство за това. От малкото, което аз от медиите разбрах, какво се съдържа в това дело, покрай всички обвинения, които обществеността отправи към съда, аз си мисля, че не съда и не окръжния съд е този, който трябва да бъде обвиняван. А кой е прокурорите? Или? Прокуратурата основно. Прокуратурата и разследващите полицаи. Защото е безумно да очакваш, когато квалифицираш с работно обвинение по член 130 определено деяние, безумно да очакваш мярка за неотклонение. Законът не предполага подобно нещо. И още нещо искам да ви попитам. Съвсем в конкретика на това, което ще се обсъжда днес и в правната комисия, от вчера се разисква въпроса как ще се доказва интимна връзка между жертва и извършител, като интимна връзка целта е да бъде внесено като понятие в закона за домашното насилие. Как? Интимна връзка. Не знам. При положение, че двама души, те са гаджета. Не знам. Хорят си на гости от време на време, ама не живеят заедно. Не е фактическо съжителстване. Не е фактическо съжителство. Дайте да се върнем на промените в наказателния кодекс. Мисълта ми е, според вас това ще породи ли юридически хаос и блъскане в такива стени и спорове? Неминуем. И ще породи и небезкрайни дела. С неизвестен край. И в случая говорим за гражданско закон, за гражданско производство, така че там нещата стават още по-мътни. И не е ясно. Омбудсманът, другото, което... Аз за това казвам, че не бива да се действа така реактивно. В случая сме свидетели на класическо реактивно поведение с политически подбуди от страна на Народното събрание. Какво от това, че събранието ще събере извънредно? Какво от това, че днеска с камбани ще има заседание на правната комисия? А как комисия да отговорят на това обществено недоволство? Всъщност видяхме едни, може би от тук и колегите журналисти, които ми гостуваха последните дни, казаха от 2013-та такъв мащаб на гражданско недоволство и заряд не бяхме виждали по улицата на цяла защо България. Трябва да се стига до обществено недоволство? Стигнали сме вече. Това е първият въпрос. Стигнали защо сме, защото ние постоянно правим едно и също. Действаме реактивно. Вместо някой да седне и да изработи цялостната концепция, да изработи цялостна система от мерки, да промени ангажиментите или дори структурно да промени онези административни звена в държавата, които се вижда, че очевадно се вижда, че не работят. А не, какво от това, че е сега ще променим закон? Нищо. Аз ви гарантирам, че няма да има кой знае какви последици. Положително. Омбудсмана Диана Ковачева също внесе в Народното събрание предложение за промени в наказателния кодекс за, цитирам, инкриминиране на деяния, унижаващи човешкото достоинство чрез причиняване на физическа болка или страдание. А трябва ли да има тези нови състави за изтезание, мъчение, унизително третиране? Това е друго, да. Това е друго. Действително, в нашия наказателен кодекс няма подобни текстове, но отново ще повторя, че нищо не налага да се действа по-жерникарски. Да, нека да ги има, да, нека да се обмислят, да се прецизират и да се приемат. Аз отварям една скоба за нашите зрители като информация. След малко, уважаеми зрители, Диана Ковачева, омбудсманът, нажив в ефира на Твоя ден, ще я включим от парламента, защото тя ще присъства на тази правна комисия. Иска да проведе разговори с народните представители по повод този внесен от нея законопроект, внесени предложения за промени. Така че ще видим и какви са нагласите на народните представители. Те днес отказаха да вземат участие в предаването ни, преди да мине тази дискусия в пленарната зала. Говоря за различни представители от парламентарните групи. Ако трябва да завършим тази тема, защото ми се иска да поговорим с вас и за геополитика, какъв е вашия извод? Тоест, каква би следвало да бъде посоката? Без така да го приемате въпроса изключително високопарен,
като гражданин ви питам, каква посока би следвало да се поеме от тук нататък? Необходима ни е константност в усилията. Необходим е трез в поглед, една задълбочена оценка на това какво липсва, какви са недостатъците в наказателната ни система изобщо, и да се пристъпи към едно изработване на сериозни и отговорни промени в наказателния кодекс, а не такова безкрайно кърпене на парче, което гледаме последните 15 години. В този ред на мисли, имаме ли нужда от нов наказателен кодекс? С професор Пламен Киров си говорих в началото на седмицата, понеделник, ако не се лъжа. И той каза така, този наказателен кодекс от 68 година съм. Аз не го знаех това нещо, признавам си. И с изненада се върнах 68 година. Това е горе-долу. Това не е най-страшното. Но той каза, не се намериха юристи през цялото това време да направят един наказателен кодекс. Сериозно да се седне и да се разисква по този закон. Не е най-страшното, че кодекс е от 68 година. По света много добре работят и постигат необходимия ефект. Нормативни актове е с много по-голяма давност. Но ако се прецени, че един или друг текст, а има такива, е безкрайно остарял, той не си върши работата, няма нищо лошо да се направи една сериозна промяна, ама веднъж. Като хората. Не набързо и на коляно. Не набързо, не на парче, не с кръпки и добре. Да, ефекта, който всички очакват. Генерал Гюров, моля ви да останете. Генерал Димо Гюров имаше търпение да остане още малко, за да си довършим разговор. Ако искате едно изречение от това, което чухте от омбудсмана Диана Ковачева, и да влезем в геополитическите въпроси. Да, съм убеден, че това, което предлага омбудсмана, е необходимо и със сигурност ще намери народен представител или народни представители, които да внесат тия текстове. Те са необходими. Добре, пак казвам, през целия ден в ефира на Нова Нюс ще проследим новините около тези промени в наказателния кодекс, които се предлагат, и разбира се, закона за домашното насилие. Сега на геополитическия терен е доста динамично. Заговори се за една среща в Саудитска Арабия. Саудитска Арабия като медиатор между Украина и Русия за старт на преговори. Кремъл обаче се дърпа в общи линии и дори заяви, че Украина не са в позицията да водят такива мирни преговори. Възможно ли е да се тръгне в посока все пак на този процес? Тази инициатива не предполага действителни преговори с Русия. Русия изобщо не е поканена на нея. Всъщност това е едно продължение. Те поискаха и информация за целите на тази среща между Украина и Саудитска Арабия. Това е инициативата, едно продължение на Копенхагенската среща и всъщност предполага обсъждане на украинската мирна инициатива. Доколкото аз разбирам, идеята е чрез ангажирането на повече държави, защото в случая тук се очаква участието на около 30 държави, и постепенното вдигане на нивото на участие в серия от срещи, да се стигне до една конференция, в която да участват държавните глави, и където да се поставят ясно на масата конкретни предложения, които биха могли да доведат до подписването на някакви споразумения. Срещата в Саудитска Арабия има особеното значение, че най-вече цели да ангажира освен много широко международно участие и китайско участие. Всъщност очаква се, че Китай ще бъде високо представен, поради естеството на връзките между Китай и Саудитска Арабия през последните години, и да бъде по-тясно ангажиран в процеса. Тук само ще добавя като информация, че всъщност Китай, мисля, че беше първата държава, която предоставя написано споразумение от 12 точки или колко бяха, абсолютно неприемливи и от едната и от другата страна, но се опита още преди месец. Това в голяма степен повтаряше руските упорки. Затова е доста неприемливо. Но така или иначе, пък от друга страна, Китай е много активен през последните дни по повод на така наречената зърнена сделка. Да. Китай е една от няколкото големи държави, които в момента настояват за продължаването на процеса по осигуряване на транспортиране на украинското зърно и преустановяване на пречките от руска страна. И още един финален въпрос ще си позволя, макар и вече да сме във времето. Ердоган и Путин се договориха за скорошно посещение на руския президент в Турция. Отдавна се така разпространява тезата от анализатори международни, които следят тези процеси, че именно Турция
ще влезе в тази роля на медиатор за преустановяване на войната в Украйна. В един момент бяхме сякаш разколебани и от освобождаването на заложниците, които се прибраха в Украйна, за Азов говоря. Сега обаче имаме нови разговори, дори нова планирана визита на Путин в Турция. Много вероятно, действително Турция да се окаже основния медиатор. Ердоган е много активен в тази посока и играе доста гъвкаво. Той не е прекъснал отношенията си и с едната, и с другата страна, независимо от това, че от време на време дразни едните и другите. Аз съм убеден, че такава среща в края на август ще се проведе. В края на август? Да, за сега е планирана за около края на август. Да. А оттам нататък какво ще се случи, можем само да гадаем. Много ви благодаря за този разговор, генерал Димо Гюров, в студиото на Твоя ден. Бърза реклама, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите ни гости.